can't stop. Здравейте хора, как сте днес? Днес реших да направя едно много по-простичко клипче, без почти никакви обработки. По традиция качвахме въпросите и отговорите всеки петък, но аз развалих тази традиция, ще ги качвам събота или произволно, който ден ми е по-удобно, тъй като в момента съм свободен и съм си пред лаптопа, мога да ги направя сега. И така, нека започнем с първи въпрос, който е от Swagger Lodi. Тя пита: Алла Илм или YMIB? Нямам си да представя какво значат тези двете неща, затова не избирам нито едно от двете, съжалявам. Вторият въпрос от нея е характер или външност. Аз не залагам на външността. Последната ми приятелка беше по-пълна, но това не ми пукаше. Така че залагам повече на характера. Третият въпрос е любим филм. Любим филм, не знам. Сто пъти съм го казал вече, че не знам. Любим цвят и спорт. Любимият цвят е лилаво и сиво. Любимият ми спорт, обичам много бадминтон. Точка BG3 пита: вкусен ли беше крема от миналия клип? Беше страхотен, само че веднага след като, нали, ви казах чао и като хапнах първата хапка, веднага след това момент да намаля телевизора, веднага след това просто ми падна лъжицата и ми се оплеска леглото с крем. Гадно беше. Ядосваш ли се на компютърни игри? Като малък толкова се ядосвах на компютърни игри, че просто ми идваше да зарева, много беше гадно, да, ядосвам се, но сега не се ядосвам като малък. Какво мислиш за числото 65535? Мисля, че е хубаво число. Спаси34 пита: от кой град си? От Хасково. Какво мислиш за дебелите хора? Аз лично съм дебел и мисля, че са много симпатични, принципно, така мисля. В кои БГ градове си бил? Бил съм в София, в Пловдив, в Болярово, в Бургас, в... не знам, в Хасково, естествено. И като цяло са тези, има и други, но... Какъв спорт харесваш? Пита Спаси34. Вече казах, че харесвам бадминтон. Ванката 9 пита: кое те вдъхнови да си влогър? Да съм влогър ме вдъхнови това нещо, унази тръпка, която е... всъщност аз винаги съм искал да бъда популярен из интернет, да се изявя с нещо, с което хората ще го харесват. Първо съм правил песни. Набързо ще разкажа историята, защото нямам много време да снимам. Преди години исках да стана да правя клипчета, но нямах си на идея какви клипчета да правя. После видях клип, след 2-3 години видях клип на Мирела Диско, видях на Wednesday Arams, нали сега е след 2-3 години. И реших да пробвам един клип и първият ми клип беше този. Ето тук ще ви поставя линк, за да го видите. Рагер Гли XSS: What's your favorite song? В момента най-много ми харесва песента на One Direction, Little Things. Така, добре, следващия въпрос. Госпожица Янакиева. Така. Някой, на който споделям веднага след като е станало нещо важно. Коя негова песен ти харесва на Justin Bieber? Тя пита, госпожата Енакева. Негова песен коя ми харесва? Beauty and a Beats, As Long As You Love Me, както на всеки. Някой, на който споделям веднага след като стана нещо важно. Някой, на който споделям? На майка ми, най-вече. Въпроси от Венци Шоу. Тъй като харесваш като мен One Direction, кой ти е любимец? Любимец от тях нямам. Който е любимата им песен на от Apple Night, Take Me Home? Нямам си на представа кои са им песните, въпреки че им слушам албумите, нали, някой не ги знам. No Little Things ми е любимата и What Makes You Beautiful. Какво мислиш за влоговете ми? Прегледах твоите влогове и съм ти написал коментар, защото наистина мисля, че ги правиш много добре и са ти супер хубави. Така, Милена Кожухарова пита с нетърча: какво мислиш за Wednesday Arams? Страхотна българка. Някога подигравал ли си се, че слушаш JB и One Direction, защото на мен много? Да, слушала ми се. Коя песен ще пееш? Точно това ще ви попитам в следващия клип. Разкажи един виц. Мечо Пух казал: колкото повече, толкова по-добре, взел свръхдоза и умрял. Хуба Буба пита 5 въпроса. Ако плуването се отслабва, къде бърка синия кит? Ами бърка, че не знам. Какво броят овцете преди да заспят? Може би хора, не знам.
Щом е интелигентен Супермен, защо се слага слеповете върху дрехите? Той е интелигентен, но трябва да се знае, че той идва от друга планета. И нещото, което го отличава от нас е, че той идва от друга планета и не знае, че това са гащи и си ги слага просто. Ако от плуването се ослаба, къде бърка си някакът от новата запрос го говорих? Какъв цвят добива смърфът, ако почнеш да го душиш? Тъмно син, ама много тъмно син. Така. Боряна Тодорова, любим предмет, математика ми е най-любимия. Най-омразен предмет, география. Ако можеш да пътуваш времето, къде би отишъл по-напред или назад? Бих отишъл назад, защото ме е страх от бъдещето. Обичаш ли да четеш? Много обичам да чета, благодаря за този въпрос, страхотни книги чета, Орденът на асасините, ми любимите книги. Така хора, благодаря ви, това бяха всичките въпроси. Съжалявам, че клипът е малко така набързо, просто нямам много време да снимам, така че ви благодаря много за всичките тези въпроси, очаквам вашите въпроси под този клип, благодаря ви, чао!